След слънчево начало на деня, след обяд над планинските райони на отделни места в Южна България ще се развива купасти и купасто дъждовна облачност и там ще превали краткотраен дъжд, възможно и да прегърми. Вятърът ще се ориентира от северозапад, ще бъде слаб в Северна България до умерен. Дневните температури слабо ще се понижат и максималните ще са между 18 и 23 градуса. На планините в сутрешните часове времето е слънчево, но след обед ще се развиват дъждовни облаци и на отделни места ще превали дъжд, възможно и да прегърми. Вятърът ще е слаб до умерен, а максималната температура на височина 2000 метра ще е около 4 градуса. На много места в Южна и Източна Европа днес ще има преваляване от дъжд, като по-значителни ще са валежите в Западното Средиземноморие и северозападните райони на Балканите. Предимно слънчево ще бъде над Скандинавския полуостров и централноевропейските страни. У нас утре ще нахлуе сравнително студен въздух. На места, главно в Западна и Централна България, ще има превалявания, но те ще са предимно слаби и предимно от дъжд. В четвъртък до края на деня валежите ще спрат. В петък вероятността за валежи е малка, а облачността ще е променлива. Такава е прогнозата за времето. От мен хубав ден!